Габрово. Его пътя, деца отива към корита е там дясно. Виждаш ли го? Къде се вижда пътя? Той е пътя. Е там насреща точно ето и голото било е корита. То се качва нагоре и от татъчната му страна се върви и се влиза и там, където е точно седлото, се влиза в гората. И се отива, чакай там, къде е Вълчата глава, ръбестото, там отдолу под Вълчата глава е хижа Мазалата. Това е връх гори, вляво, който е облия връх. Това е връх Русоватец. След него вляво е Триглав. Малкото връхче до него е Малък Адилия. Вляво е Пиргос, това е острото, което е връхче като камар, където е. А вляво скалистия връх е Мазалата. Там вече се вижда Бузлуджа и оттатък перките. Виждаш ли перките? Той са, тези перки са на бедеците. Там най-вляво е връх бедеците. Между клоните на дърветата, дето се виждат. Те отгоре се виждат по-хубаво. Свършим. Къде е? Ай. На къде сме?